Уважаеми колеги, уважаеми приятели, представители на медии, отново сме заедно и под знамената на синдикалната солидарност готови да дадем урок за гражданско поведение на нашите деца и българските граждани. Няма да ви поздравявам с добре дошли. Няма да ви поздравявам за това, защото ние не сме си тръгвали от тук. Нашите искания остават непроменени и неизпълнени. Както всяка сутрин и вечер сме пред вратите на затворите и съдебните палати, сега сме и пред Министерството на правосъдието. Протестираме и искаме правителството и Министерството на правосъдието да изпълнят нашите искания. Искаме достойни условия на труд и достойни възнаграждения. Тук сме да покажем на правителството, че не се отказваме. Искаме да обърнем внимание на господата и госпожите в Министерски съвет, че чакаме тяхната позиция. Искаме да кажем, че не може да се капсулират, както винаги са правили да чакат недоволството от право чуми. Тук сме за да им кажем, че не сме шепо обърнени служители. Ние сме хората в България. Ние сме на мисия да спасим нашето професионално достоинство, достоинството на професията и бъдещето на децата си. Тук сме за да им кажем, че вече няма място за лъжи, манипулации и отлагане. Тези инструменти просто вече не работят. Оставка! Не намери време
с едно изречение да припомням обществото, с какво се свързват 29 януари и 7 март и да поздрави служителите на затворите и съдебна охрана по случай техния професионален празник. Уважаеми колеги! Но не можем да посетим с лека ръка, че след поредица от срещи, писма, становища и протести, при очакването всички ние да чуем какво Министерството ще направи и как ще удовлетвори нашите искания, правосъдният министър посреща представителите на протестиращите на 24 февруари с думите: добър ден, слушам ви. Боже, колко изкуственост има по тази земя. Заключение. По целия свят, когато някой има планове да направи нещо, то да ми си поставя цел. Ясна, сложна, близка, далечна, но цел. Цел, която може да опиша с няколко изречения. И ако някой от подаръките днес излезе и ви каже, не беше чувствено, колко не разбира на каква цел има, за да изпълни това, което всички казват, било справедливо. Наше искане би било много благодарен. И понеже не има продължава да вярвам, че след днес и за бъдеще институцията, служба, на която сме се посветили, няма да бъде същата, а това, каквото я виждаме и чувстваме сега. Раждаща е единствено и само метафори. Горчиви, иронични, си пожелавам. Пожелавам го и вас, така както не е хвалепяхме страни с Нарина Балкански, да тръгваме да се изпълним сората на радостта. Успех, колеги!
заради това, че по всичко изглежда, че се крият при тези затворени врати, нашия поп ще бъде дълъг. Късли! И заради тези, на които преследницата в опит да върнем човечността, изпратихме приказка за стълбата на смиренци. Попитахме ги ясно и категорично и чакаме отговор на което. Взимали ли са полноси и какви полноси се взима? Давам думата на председателя на управителния съвет, на синдиката, на служителите, затворите в България, Христо Илков. Добре и от мен. Аз ви поздравя с добедушни. Искам да ви поздравя и за вашия избор, който по един категоричен начин да явяваме следното. Какви са нашите намерения от тук на там? Ще бъде изключително кратък. Всичко това, което трябваше да се каже, се каза до сега. Много пъти. Повтори се едно и също. Но обитателите на земята зад мен, както и тези, при които сега ще посетим, се дърят така, че все едно ни няма. Здравейте, приятели! Радвам се, че днес
отново сме заедно. Сплотени, решителни, да отстояваме законовите си права пред работодателя ни, министъра на правосъдието. Така сте до край! Всеки от нас е решил близките си от своето присъствие и обоя днес да заяви силно и непоколебимо Европа и за нас! Европа! Какво става и има ли радост? Така ли е? Не може всички да бъдем тук. Така ли е радост? Но сме достатъчни да кажем силно и с висок глас. Няма да отстъпи да клекнем на колене, а ще се бори до край. Така ли е? Капитал на сектор сигурност. Тоест, всичко, което е вложено в нас, ние го влагаме в работата си. Може да се види в медиите колко избирани затворници има от арести. Може да се види в медиите колко избирани обвинени стари има. Няма. Защо? Защо сме професионалисти и си вършим нашата работа? Ostop! Ostop!
отново стои пред вратата на Министерство. А пак, гледам, че сме сложили една оценка. Нула. Полицаи, жандармери и спасители.
При нас са нашите колеги от Синдикалната федерация на служителите в МВР. Да на думата на Геннадий Тенев, заместник председател на управителя на СДС МВР. Здравейте, уважаеми колеги, ще бъда кратък. Имам чест да бъда съгласен с комисията по протеста. И от името на управителния съвет и Синдикалната федерация на служителите в МВР заявявам, че имате нашата подкрепа относно вашите искания за Well, this is-
днес и публично връщаме грушовата от българските затвори на министъра на правосъдието. И казвам, заявявам по най-категоричен начин, че до пълно изпълнение на нашите искания протестите ще продължат и няма да бъдат замазани наши очи. Държавните служители не следва да бъде това, което ни предлагат. Господин Горанов предложи още 5% увеличение върху тези 5, за които госпожа Цачева каза, че били над 10. Ние казваме, не се предаваме! Обещанията на министъра на правосъдието, цитирам за пореден път, каквото е за МВР, такова ще бъде и за вас, отлетяха.
бюджета, пред със закона за държавния бюджет на Република България за 2018 година, с който българското правителство се ангажира за равно третиране на всички служители в сектор сигурност, се спука. Нека символично да покажем резултата от водената спрямо нас политика на кабинета на Република България. На двете синдикални организации е текста като база на това допълнително възнаграждение за цялата година да бъде заложена сумата от една минимална работна заплата в страната. На нас ни беше отговорено, че ние сме искали една 13-та заплата. Ние в момента се намираме пред Министерството, което декември месец 2016 година в отговор на писмен въпрос по отношение на това какво възнаграждение се изплаща в Министерството на финансите за постигнати резултати, точка четвърта на този писмен отговор от настоящия министър на финансите гласи средно месечна сума от 707 лева. Охраняваме лишени от свобода или охраняваме съдебни сгради, че ние не можем да боравим с компютър, че не знаем интернет за какво е, съжалявам много. Този отговор аз го свалих от сайта на Министерство на финансите. Средномесечна сума, това, което по предложение на двете синдикални организации е заложено в проекта, означава 42 лева и 50 стотинки средномесечна сума. И то, ако всички получите максимума.
колеги, преди да се отправим към сградата, в която Министерски съвет сутринта проведе своето поредно заседание, без да включи затворите като точка от дневния ред и в последствие в информационния бюлетин на медиите, не чуваме отново никакви индикации за реакция по нашите искания, и тъй като скоро научихме, че сме топ-5 на Европа по икономически растеж, да заявим пред Министерството на правосъдието, преди да продължим, за какво сме тук и какво искаме. Европа и за нас!